Здравейте, пичо, аз съм Стефан. Аз съм Супер Хикс. И това до мен е тук е. И Фидо едно Иванов. За първи път го виждаме камера. Камера в камера? Да. Влог в влог на влог. Да. И тук е хора за първи... Такова. За първи, това ми е, мисля, че първият влог, да, за този канал. И тук сме из природата, нали? Да, най-готиното нещо. Да. Не забърсавите. Та са на... Най-важното нещо, не завърсавите. Да, не да замърсявате, казвам Фидо едно Иванов. Да. Пример, след години ще кажа, ей, той Фидо едно Иванов, ко ми кажа да не завърсявам. И Супер Хикс. Да. Ой, да, хора, че ме не начиш малко. Да. И ще спрям клипа, докато да. Стигнем. Искам да ви попитам нещо. Как минаха... Снимам, да. Как минаха матурите в четвърти клас, дали бяха трудни и дали... Пишете долу в коментарите дали... колко изкарахте да. По всички предмети. Първо, да. Човекът е природа. Второ, човекът е обществото. Трето, математика. Четвърто, българско. Друго нямаха за матури. Да. И пишете по номера в коментарите. Да. И... Нали, от най-висока оценка до най-ниска. Да, ще бъдат в нашия нов клип. Да. Не забравяйте да се... И ще разказваме истории. Да, искам също така да се абонирате за неговия канал. Да... За неговия канал? За неговия канал, да ударите камбаната. Да, защото някой друг ще удари камбаната. Да, преди вас. Не, някой друг ще удари камбаната, ще умре, защото не удари. А така ще живеете. Дайте лайк. Ние... И се разслужайте на това природно и красиво нещо. Видео. Да, видео. Но... Тук е много хубаво, знавели. Има тук много хижи, такива богати. Да, така е. Не знам сега колко снимам, защото съм с телефона. Да. И не виждам камерата, защото съм обърнала на задната. Слънцето. Също така, хора, искам да напишете в долу коментарите в колко книги ви дадох. И за кой клас сте, нали? Нали? Защото ние сме от 5 за 6. Да. Дароха ни 4. Сякаш е. Дароха ли 4? На някой кучето. На някой кучето. Дароха ни 4 стихотворени на изюст. Колко разказа? Не знам. Стей, тук съм си го записал. Към... Тук съм си го снимал. 5. Да, към 5 разказа. И е... Не, глупости по-малко, към 3. Не, 5. 3, и другото книги. Общо ни е 11 всичкото. И сега чаме към една чешма. Да. И ще се пуснем там. Ако има някоя важна информация. Ако живеем. Да. Ако има някоя важна информация или учим някъде другаде. Нали, така просто. Ще се включим. И до след малко. Хора, тук има нещо надолу. Да, много готино. И не знам какво е. Да. Да слезем да проверим. Аз поех да слезам. Хора, май няма да слезаме, ако евентуално решим. О, гледайте. Да. И чао. Спирала пауза. Да. Хора, и Фидела все си спираше клиповете. Но няма значение. Аз ще го обработя. Нищо. Сигурно прическата ми е много грозна. Не е грозна. Кефиш. Искам да ми кажете... Как... Не, всъщност не. Ако се чудите какво е, ще ме питам каква е вашата марка телефон. Моята е Huawei P10 Lite. Аз да. Моя Samsung J5. Да, неговия Samsung. Samsung Galaxy J5. Да. И сега хора спирам на пауза, нали, когато стигна чешмата. Ще се включим. Хора, обръщам камера. Искам да ми кажете дали искате да продължавам да снимам влогове. Ако е да. Това ми е първият влог. Ако ви и на мене. Ще правим... Ако има поне 15 лайка, ще направим нещо готино. Да, нещо готино. Ще имате изненада. Ние с Infidela сме обмислили да направим общ канал. Да. Не бе цялата ни група, компания. Да. Тези, които ще ги спомена, са ни. Чакайте. Сме най-добри приятели и специални поздрави. Специални поздрави за Николай Савов. Специални поздрави за Дима Искрива.
за Стефан Черзеев, който е пред вас, за Иван Николаев Иванов, който съм аз, и Мишо, кой? Николов, Михаил Николов, пушил като 112 на дома. Да, той е пушил като 112. О, не, не, о! Бъй, някакъв нещо. Да. Мислиш ли, че е такова? Скакалец. Да. Аз съм се привързал, не ме мислете, привързал съм се заради кенче от такова сокче. От на алуминиев сокче. Ето. И сега сме почти до чешмата. Тук е много хубаво да спортуваш. Да не е това къста. Гумя. Просто. И спираме на пауза аз. Да, и хора, ето е, стой. Ето е, ей там, фокусирай, де. Ето е там чешмата. И, нали, чаме към нея. А е там, на, по-нагоре, имаше икона на, Богородица. На Света Богородица. Трябва да се прекръстите, задължително. На края на клипа, не, в средата на клипа ще заснема и който се е прекръстил да пише да. В коментарите. И който живее в Стара Загора, да пише в коментар. Да пише в коментарите, какво да пише? Че обичам Бог. Не, че живее в Стара Загора и че да. Е хорил на Богородица или просто. Да. Че не, че такова. Се е прекръстил. Да. Че е важно. Да. И аз оставих и не 4 стотинки, ама. Топ. То някой циганин. Стоп. Не го мисля, че циганин за обидно. Ром. Да, Ром. Аз казвам циганин, защото така. Ще го открадне. И ето чешмата. Влизате във водата. Ето чешмата. Чай да държа. Не, аз му съм. Не, спок, спок. Хора, сега два телефона. Ще го яко. Това е с прибръзката ми. Това е ето. Супер минерална вода. Минерална вода ли? Да, от антоксида сякаш. Искаш ли някъде да се върнем да слезнем? Че аз си оправя прическа. Как ми е прическата? Как ми е прическата? Искам да се вида. Изи бизи. Я да те снимам. Не, няма как да се вида. Викат ти. Чай, спирам на пауза малко. Тук пише Дар от Пламен Русев. Аре, качвам се аз нагоре. Чай се. Виках ще аз си изтръбва телефона. И се качвам нататък. Идваш ли? Добре. Се качвам и тук нагоре, нали? Нали са? О, да, тук са парни огън. Канибалите. Пажна, закачих се на пажна. Сега откъде ся? Там? Там или там? Пишете в коментарите, кое е по-близко. Аз мисля, че е там е най-добре. Да. Хай. Аз мога светкавица. Що бягаме? Помислих, че тук има асфалт. Сме заразваш, че ютубъри, дето снимат, не, деца, дето снимат, и какво снимат, и така снимат, как бягат. Дядка на подгони, и това е дядката, дето бъде. А, Иване? А? Чай ся. Ние трябва да си оставим някаква улика, че сме били тука. Можем ли? Не. Това ми даш телефона, бе? Акт бой, кикбокс. Оперкът. Кука. Окей. Сейчас с това бой. Ебе, шапка, не съм си оправил косата. Пък може да си прегрозна. Супер. Оф, къде да е? Арна е чучам. Ай, ма защо бягаме? За никъде не бързаме. Ве имам 30%. 7,5. После да се ориентираме. Арна горе! Ай. Хора, чаме нагоре. Ве, ако видим нещо. Той инфидела има. Нож. Който ми е в чанците. Ето ми е чанците, няма я. Но яко. Иван припада, повтарам. Хора, ако то вок събере... Я дали мога да направя сякаш мигани? Пе,
Насят. Правим мигане. Какво ще кажеш? Правим мигане. Добре. Тук е Стефан Терзиев. Ако тук хора, ако на този влог съберем 15 лайка, това са много, това са много, това са много, 15 лайка, ще има още един. То изненада. Пак ще има, да е? Изненада. Ще има изненача. Да. Ще има следващ клип, ще ви дадем една седмица за 15 лайка. Какво се чуе? Я искам да пробвам това твоето. Грани. Грани! Фирмата, то разработчици на Грани трябва да нас спонсорират. Споминаваме името. Да. В наш клип, влог, трябва да нас спонсорират. Ще спирам за малко клипа, хора. Да, трябва. Тук какво е това? Това е Грани. Какво? Това е Гренпа, бе. Гренпа. Това не е Грани, бе. Гренпа. Ти представя само ние снимаме и само Грани зад нас. Екстрим е, това е заключение. А, аз пък. Чуваш ли това? Да. Искаш да се върнем? Не, не. И сега идвам. И сега тук се запущаш. Аз съм виждал. Аз съм виждал. Чай, виждали са? Деветно! О май гад. О май гад, бе! О, не! Какво ще правим сега? Ще спим на добра. Ако Грантът те хвани? Ако ме хвани, ще ме хвани. Съвръщаме. Има логика. О, майко, какво са ви? Тук има много мили сливки. И сега сигурно сте легнали на леглата ни го им. А, полезно. Не, не, аз сме инвалиди. Ако има инвалид, който гледа, не е смешно. Да. Почи инвалид, имам предвид да не ходим. Uh-huh. Горкото на инвалидите. Хора, хора има организации за даряване. Комари, майко. Аре да слизаме. Да, аре. Хора, ние слизаме. И се върнем на беседката. Да. Не, значи ли какво? Няма да спирам клипа, защото има шанс да изгубим. Да. Поне да на намерите. Чай се, ай там е. Ай там са. Чай клипа, да. Чай ти, хора. Продължи. Ай там е. И ти продължаваш ли клипа? Колко минути снимаш? Не знам. Май сега ще го сметне. Той не спира да не спира клипа. А? Той не спира да не спира клипа. Спира ли ти клипа? Да. Аз ти казах. Ето. Не можахме да се изгубим. Ой, ой, ой. Сега ще снимай и ще правя самоубийство. Чакай. Виж колко сме колко съм високо. Я се сега се кача. Чакай ти. Ой, ой, ой. Качвам се. Знаеш какво дръж? Стефан Терзиев, че той ме... Така, сега. Ведоми, да не се се... Дръж. Бежи. Сега. Не, за кълъв, за кълъв, да го спреш. Без да искаш. Така, така, за кълъв. Внимай да... Опа, опа, опа. Внимай да не го изтърваш. Самоубийство, съжаляваме. Хора, чао. Без исках спря клипа. Това си им видело. Виж колко съм високо. И спирам го, защото сигурно няма място. И това е края на клипа. До виждане.